Как да се справим с липсата на сън? Спете, когато спи бебето. Лесно е да се каже, трудно е да се изпълни, когато има дълъг списък с домакински задължения, но се опитайте, подреждайте задачите по важност. Ако успявате да се наспивате, светът ще изглежда по-добър. Ежедневните задължения, като пране, сгъване на дрехи, почистване, могат да бъдат извършвани, докато говорите или играете с бебето.